Дай зум. Направо голямо. Ама няма да се вижда добре. Не се вижда. Снимаш ли? Yes, yes, man. Ей! Жигата пунгер. Еко! И още не са го изхвърлили вече. Ти ще го качим на YouTube. Добре. Да, върни малко да видим другите какво гледат. О, гледай как си ги клати. Ей, изтървах ми го. Майка му да. Пасти ли го? Стига, стига. Айде да късти. Ти идиота вече. Стига. Ай, Да видим, няма ли го? Няма го. толкова ли?